Виждам ли се? Добре дошли на Петът с Зарко. Или по-точно Зарко готви. Трябва да сме тихи, защото е почти 2 часа. Последните няколко седмици ям изключително зле, особено вечер. Аз имам и тук въобще една светлина. Освен че имам още една светлина. Аз виждам ли се? Няколко седмици си върнах гадния навик да ям вечер. За тези от вас, които от дълго време следват канала, ако знаете, че аз имам много гаден навик. Да. Вижте, това е, не знам какво видео ще е това, не знам как ще го обработвам, но исках да документирам на какво съм готов. Мля. Ох. Така, искам да ви покажа, че нямам абсолютно никакво сладко. Тук се си държим по принцип сладките неща. И какво имаме? А, да. Това е за нещо, което ще готвим, защото аз искам да го сготвя преди много дни и бях купил продуктите. И имаме солено, имаме граноли, но сега не ми се една гранола. Между другото всичко това е на Jimbi, може да се го вземете с 5% отстъпка, когато използвате моя код RIFE5. Но да, имаме всякакви видове фъстъци и да, между другото имаме и витамини за деца, така че тези от вас, които имат деца, може да си взимате витамини и да си хапвате. Не питайте, що имаме ние. Освен това, няма абсолютно никакво сладко. Какво по-хубаво нещо от това? Да готвим вечерта. Ако има почта, да не го съм да. Ози ден хапнах едно нещо, което от много години не съм го правил. И то се казва бананов кекс. Да, нека видим някакви рецепти. Чакай, бе! Потихо е, малек. Let's start by preheating the oven to 350 degrees. Ей, аз не съм искал. Start by preheating the oven to 350 degrees. How many degrees Celsius is 350 degrees Fahrenheit? 350 degrees Fahrenheit is 176.7. Lightly grease a 9x5 inch loaf pan with softened butter or vegetable oil spray. Таратор. Това е като на реклама Таратор Денито. Таратор Денито. Не знам, що съм напрегнах така от тази реклама. Масло. Някой от вас? А, що съм толкова зумнат? Някой от вас готвил ли? Пак ли съм зумнат? Някой от вас готвил ли? Това не е много важен магазин. Някой от вас готвил ли? In a large bowl, combine 2 cups all-purpose flour. Между другото, рецептата ще е долу в линка в описанието, ще съм я написал в грамове, защото в Америка, знаете, там е Фаренхайт, къпове. Тук смятам да правим обичайното, което е абсолютно всичко на око. Бе, ако това е 1 кг, т.е. до тук е 500, а на нас не трябва 250. Половината на 500 е 250, т.е. до тук. Окей, добре.
го измерим. Да, 250-300. А, бейкинг сода. Cream together half a cup of butter that's been softening at room temperature with 3/4 of a cup of brown sugar. Маняк, откъде ти намирам миксер? Трябва да сложим сол първо. Аз нямам друга купа. 500 грама, добре. И тая иска да сложим... 150 грама сахар! Значи 250, значи е тая част. Sugar. Then beat 2 eggs and add those to the mixture. За тези от вас, които не са нови в канала, не са нови, напишете ми как сте. Какво правите? Так е живота. Има ли нещо ново? Похвалете се нещо. Абе, това не е ли малко, бе? Добре, няма че. Имам гениална... Представете, че имам гениалната идея. Да снимам вече, обаче, какво ако кача това видео в 2 сутринта в петък и да видим колко от вас са будни тогава. Ама тогава пък аз няма направя пари. Всичките 2 долара, които ще направя това видео, защото вечер няма реклами, не знам дали сте забелязали. Но да, едва ли ще направя пари от това видео. Но пък, искам да ви споделя именно за днешния спонсор, как вие също може да направите пари. А именно днешния спонсор JumpTask. Харесвате ли да губите пари? Не, никой не харесва да губи пари. Затова с JumpTask и HoneyGain. Помните ли HoneyGain? Помните HoneyGain. Когато си направите регистрация от линка долу в описанието, вие автоматично ще получите и 7 долара в HoneyGain, партньорите на JumpTask. Само първите 1000 от вас, които натиснат линка и си направят профил, ще имат възможност да получат 7 долара. JumpTask е онлайн платформа за решаване на малки задачки, но не по математика, а ви примерно да решите определен квиз или да играете определена игра за определено време и да стигнете определени нива. Когато изпълните тези малки задачки, на вас ще ви бъдат заплатени GMPT токен. Този токен е криптовалута. И да, ще ви трябват криптопортфели, но спокойно, вие ще можете да си ги направите напълно безплатно от линка долу в описанието. Тези от вас, които искат да получат паричките в физически вариант, не криптовалута, вие ще можете да ги обмените GMPT токените чрез PancakeSwap. Натиснете линка долу в описанието, направете си профил, направете си криптопортфел, ако нямате, и започнете да печелите малки парички. Едва ли от това ще станете милионери, но със сигурност може да направите някой друг лев. Въобще няма да се мъча, да ги бъркам или да ги дозам яйцата. Затова смятам директно да ги слоя в шейкър. Не винаги шейкърът трябва да се използва за протеин, но вие си знаете код RF5. И не знам защо, но много хора имат навика, аз също го имах това навик, да използваме един шейкър, докато толкова зле мирише, че искаме да повърнем. Но да, какво искам да кажа? Искам да кажа, че когато си купите един шейкър, използвайте го за месец или два и после си купете нов, защото просто мириш ужасно. Или единия го използвайте за протеини, както аз правя, и другия го използвайте за азотен бустер, за да не смесвате двете миризми. Казвам ви го отличен опит. Защото това ми е първият път. Севтето ми. Да готвя вечер. Глупости, това са долни лъжи. Аз хващам, че един път ми се беше случило да отида до Макдоналдс, защото бях толкова гладен. И до бензиновата станция съм гладен. Да, забравяйте, не ме е севтето. Бум. Дори вече е на балончета. Идеята е, според мен, вместо да го бъркам това, по-хубаво да го сложа тук и да го дръсам. Не знам кога. Целта ми с това видео е просто за пореден път да ви взема с мен. Защото винаги целта ми е била да прекарам време с аудиторията ми, колкото и клиширано на някой глас да звучи. Наистина, затова стартирах този канал. Но да, не знам колко ще е интересно да правим заедно кекс. Кекс!
Казах кекс. Не. А ако ли ми сте превизенци? In the end, you're looking for 2 1/3 cups of banana. Мане, имаш миксер. Имаш миксер. Аз нямам. И го мачкаш с вилицата. 4 банана. И това беше... Това беше най-тъпото нещо. Да използвам целия... Цялото това нещо за... Бе, бананите са готови. Не питайте как ги смачкахме. Сега е време да ги комбинирам. И да, познайте. Точно. Трябва за един час да го сложим. Извадил го. Ето го кекса. Искам само да ви кажа, че мина час и половина. Аз съм задрямал. Слушалките нарочно се пуснах музика. Да не заспивам, заспах. Кекса се пече около 50 минути. Алармата ме събуди. После навих още една аларма за 30 минути да поистине. И е истина. В крайна сметка, какво разбрахме? Вау! What? Това изглежда като кекс. Аз не мислих, че излезе толкова лесно. Намазвайте си кексовете с масло. Лубрикацията е нещо много хубаво. О, вау! Хора, уха е невероятно. И не от тия сухите кексове, ми е леко такъв мокър. Т.е. изпечен е, но то заради бананите няма как да е сух. О, майко мило. Няма по-вкусна комбинация от кисело мляко и кекс. В крайна сметка, какво разбрахме? Колкото и да сте гладни, имате два варианта. Номер едно е да постоите малко будни и да заспите, както аз съм заспал. Е, да си... Не знам, както казах, рецептата ще е долу в описанието. Този кекс е повече от невероятен. Може би това ще е сложен протеин. Много ме интересно как ще го обработи това видео. Нямам абсолютно никаква идея. Просто наистина си нямам на идея какво говоря в момента, когато съм на автопилот. Аз не съм тук. 4 часа е. Няма проблем. Горичката е много хрупкава и все едно има захар в нея.